Едва успявам да се отлепя от земята. Не се предавай, напъни се като за последно, Фифо. Уаа! Вече летя. Пази си агресията, Фифо. Какво беше това? Всеки от нас си има една тапичка. Когато успее да я избие, всички граници пред него падат. Виж, вратата! Точно на време. Това е ужасно дълъг път. Само на пътя може да намериш истинските приключения и живата любов. Това са стълби, не магистрала. И до нея ще стигнем. Да вървим. Жаден съм, гладен съм, студено ми е. Ти си плюшена играчка, не може да си жаден и гладен. Моля те, котка, нека се върнем. Обратен път няма. Светът ни зове и ние сме готови за него. Разкажи ми пак историята, тя ми дава сили. Ох, добре. Светът е голям, красив и наситен със сочни приключения. Той може да бъде нежен, любвеобилен и сладък, а може да е груб, садистичен и горчив. Всичко зависи от това, което обичаш, Фифо. Важното е да поискаш и ще ти бъде подадено. Обещай ми, че ще видим само розовата страна на нещата. За теб не знам, но аз обичам и черната. Вече сме свободни. Свят, дръж се!